Трябва ли човек да се гордее с това, че не е завършил университет или училище и въпреки това е постигнал успех в живота или се е развил в някаква сфера? Моите хора често си казват: аз за какво ми да уча, този университет няма никакъв смисъл, нищо полезно не научавам от него. Смятам, че в живота няма нищо излишно. Дори точно като такъв пример бих дал Стив Джобс, който в един момент, когато напуска Apple, бива изгонен, почва да живее на улицата, в един момент се записва на курс по калиграфия, правейки нова операционна система. Той решава да приложи принципите на калиграфията вътре в тях и съответно затова Mac в последствие става толкова успешен, защото прави интерфейса много по-красив и удобен, нещо, което никога до сега не бил правено. Ако човека не е завършил университет, но въпреки това имал съзнанието за това, че той ще се учи и ще се подобрява през целия си живот, всъщност можем да видим, че няма нищо излишно в неговия живот и дори този курс в един момент му е полезен. Ние много често учим неща, които не знаем дали ще ги приложим след това, но въпреки това няма нищо излишно в живота. И всеки един става уникален, така че хора, учете, развивайте се и напред.